За или против домашните работи? За. За или против използването на телефон в час? За. За или против частните училища? За. За или против униформите в училище? Категорично за. За или против оценките за поведение в час? Против. За или против НВО-то в 4-ти клас? За. За или против НВО-то в 10-ти клас? За. За или против физическото наказание в училище? Против. За или против ученически съвет? За. За или против учебните часове да започват не по-рано от 9 часа? Против. За или против изучаването на предмет религия? За. За или против обучението онлайн? В определени случаи за, в определени против. За или против дигитализирането на учебниците? За. За или против задължителното присъствие в час? За. За или против безплатен обяд в училище за всички ученици? За. За или против татуировките? Лично против. За или против сексуалното образование в училище? За. За или против висшето образование? За. За или против пушенето? Против. За или против казармата? Против.